Аз много мразя спортувам, но първи ми гост много обича. По всичко речи, ще си изкараме райски двамата. Посрещнете фитнес модела и мотиватор Лазар Ангелов. Лазар Рангелов знае много добре какво им е коствало на спартанците да направят онези плочки, които така гордо демонстрират във филма 300. Здрасти, добре дошъл при нас. Здрасти, Денис. Какво означава точно да си фитнес модел? И защо толкова много котката иска да топипа по време на целия разговор? Значи да си фитнес модел означава да си рекламно лице предимно на спортни продукти, фитнес продукти. Чудесно, това е готино. Това е, да. Може ли котката да, да те опитва, докато аз те разпитвам? Ако желая. Желая, но е сран. Това е една срамежлива котка. Да, не знаеш. Много рядко, но понякога се шервява. Това е не един от тях. Какво е уникалното в твоя метод на тренировки и хранене? Ами, уникално няма. В смисъл, те основните принципи са си казани преди мене, преди да съществувам аз. Аз просто ги потребявам правилно. Може ли кажеш някакви известни българи, примерно, които ти се доверяват да им помагаш да си развиват тялото? Ами мога да кажа, обаче те повече не искат да им се споменават. Така... Що, толкова и са грозни дебели? Не, готини са, обаче не желая да се споменават в публичното пространство. Първо повечето. И първа буква да кажеш някакви инициали, ние ще си представим веднага. Еми, представете си готини хора, това са те. Готини хора се представяме. Да. Аз мисля, че при теб идват грозни хора, които стават готини след твоите грижи. Не, те си грижи. Готини и си съдат готини. Така ли? Повечето, и тогава за какво идват при тебе? Нямам представа, за да съдат готини. Ми, ако дойде грозен, какво правиш? Не, става готин тогава. Става готин. Да. Котка така е, ако искаш ти покажа нея на снимка от точинските години, няма да повярваш. Не знам при кой е била, обаче така се разхубави и напоследък. Просто не е верно. Искаш да достигнеш съвършенство в твоята област. В момента не си ли съвършен? Не. По принцип никой човек не е съвършен. Аз имам доста така трески за дяване. Моля се, кажи една-две от тези трески, защото с момичетата ги послушах преди малко. Те не знаят, ние в гримьора сме сложени послушачки. Относно външния вид, или? По принцип съм много скучен човек. Това е... Видя ли, котка? Казахте, че има нещо. Значи, не обичам да излизам. Такъв малко съм затворен. Това общо дето искам да го правя. Как реши да станеш толкова як и готин? Ами, как? Готни не мисля, че съм, ама... Готни си, вярвай ми. Вярвай ми. Не знам, те аз... момичета трябва да кажа. Ама, си мъж, значи, аз седа и гледам реакцията на момичетата, разбираш? Ти все пак, защото почна току-що, но ти мина през грим, мина няколко пъти по коридора. Значи, ме съди, знаеш ли, че с... Леля Лили има тук, Леля Лили, която нали, се гриза за чистотата. Тя 18 парцала не мога да и седи, значи кофата е пълна, казвам. Ами, аз не съм решал. Просто като малък бях баскетболист, после се захванах с фитнес и това е общо взето. Добре, в България има адски много звезди, нали? Трябва ли да си съвършен на външен вид поне, ако искаш да станеш звезда? Какво трябва да правят нашите звезди? Защото ми има адски много дебели, такива едни много неприятни звезди български. Ами, мен ако питаш, да няма звезди. Първо, че няма звезди, ако е звезда, трябва да е на световно ниво. Значи, нашите общо взето, ние си ги знаем тук. Ние имаме една много голяма звезда. За съжаление, днеска не е при нас, защото е зает на други важни места. Освен се странно развита личност, събрал в себе си репортер, художник, рокаджия и половинка събира. Шеката се оказа и двойник на известна холивудска звезда. Както ще се убедите от снимките на видеостената, това е непозиран до сега звезден потенциал на шеката, който решихме да развием незабавно. Вижте как сега ще видим. Бъде, няма такива неща. Много високи сгради. И как искам и аз така по витушка да се разходя някой път. Със самочувствие, да ме разпознават всички.
Мечтата ми е да бъда известен и популярен. Напомпан, так, готин, козметик, вежди, оправяне всичко и по витушка да ходи, всичко да викат, то. Събрал съм някакви джобни, ще ги посъдя тия неща. Ма първо ще мога да се разходя тук, да разгледам НДК това. Много готин философия. Салон за красота, супер. Ама страшно ли нещо, упойки какви няма това? Аз не съм влизал никога, в Обеда 2 няма такива. А, не, тук някакъв лекар ще е предел. Да, много опасно. Добре. Упойки ще ми сладиш на това? Моля тебе за пойка. Не! Сега какво ще ми правиш маска? Аз съм на 39. Ти е нужда малко, нали? Бива ли ти опашка? Добре, не. Вижда съм, че Ози Осборн му правят нещо. Аз връщам. Яде, разбира се. Идват ли известни хора да ми правят така? Идват. Като стана известен, няма да ви забравя. Здравейте! Здравейте! Как съм Ани. Ани, yeah. Шеки съм аз. Искам да направите готин, като се разхождам и София, да нас гледат матки. Yeah. Ще трябва малко да позагреем път. Обаче бейте не пили. Бейте ли? Става ли вечер? Носи я. Не. Помощ! Ани Стефанова ме направи много красив, поне в лице така малко изпънах. Сега се разходи София, се швикате, е толкова ме стегна. Да ви почерпа един динър. Не, бейте. Напомпан, так, готин, козметик, вежди, оправяне всичко и по витушка да ходи, всичко да викат, то. Сега има различни видове хора, нали, някои като тебе имат плочки тук на корема, други като по-дебелите хора имат лойни топки, шеката има бири. Какъв му е шанс, ако дойде при тебе да стане азки атлетичен? Ами, ако му се занимава за година-две, мога да направи някакви почки. Колко година-две? Шеки? Ами, да. Не му се занимава. Така и предположих. А как се почва? Ти не ни каза как си почнал, но примерно гледал си много екшен филми или... А, аз ти как съм почнал? Ами да, гледал съм наистина много екшен филми. Но... Искаш ли да станеш екшен герой? Ами като малък исках. Сега ми е се тая да ти кажа. Ние със Звезди през март месец ще умреме в един филм за викинги. Взеха ни, защото не искаме пари и сме с дълги коси. казаха, че спеса 60 лева от дневния ни хорал и 60 от перуката. Ние сме викинги, които обаче ами, умреме. Ами защото викингите са за руси май. Иначе имаш сини очи, като те гледам. Не, има всякакви викинги. А има и черни викинги? Има, всякакви викинги има. Те са такива многоцветни. Добре, да, викингите не са ли така по-якички? И има подплънки, приятели. Ако се наложи, мога да ви помогна. Не всички блъскаме в залата по цял ден. Те предлагали си секс, пари за секс? Ми, предлагали са ми да. Ма не в нашата студия, нали? Защото знам, че те нямат. Еми не е тук, да. Как става такова предложение? Какво идва при тебе? Някой казва... Ми, не, това е стало преди много време. Всъщност сега никой не ми е предлагал. Така ли? Ми да. Значи... Явно съм така, съм погрознял. Или съм устарял, да я знам. Имаш над 270 хиляди почитатели във Фейсбук. Усещаш ли се като важен човек? Не, аз съм си същия, какъв съм си бил преди. Не, ти ли леко притеснявам, че много хора са вторачени в теб? Основа в момента, погледни какво става. Аз на мой студио такъв интересен съм. Ама тук са идвали, тебе, бе, човек. Тук са идвали академици, какви ли не хора, разбираш? Това... Това става рядко в нашата студия.
Не знам, човек. Единственият човек, който ми прави толкова комплименти, си ти от екипа, така че вече започваш да ме притесняваш. Така че стой малко надалече. Какво ще пееш вечер? Къде ходим такъв готин пичка до този вечер? Еми от кухнята в спалнята хода. Това е там хода. Може ли с пощенски код, улица и номер? Заради котката ли? Заради котката, заради няколко мишки и 2-3 кучки. Как си обясняваш факта, че и мъже с бирени коремчета също имат някаква аудитория? Еми, сигурно имат и по-плътен джоб. Не знам. Това ли е единственото? С плътния корем може и плътен джоб. Така е, така е. Да. А примерно ти с какво занимаваш ума, докато тренираш? С какво си го занимавам? Да, примерно мислиш си нещо, някакви такива... Мисля напред за бъдещето, някакви такива мои си неща. Примерно като минеш пътеката, за щангите какво ще дигаш? Много по-напред бъдещето. И слушам музика общо взето. Фокусирам се върху тренировката. Това е, това е да. Без музика не мога. Каква музика обичаш слушаш? Ами, докато тренираш и в колата, примерно, различна музика ли слушаш? Ами да, да, определено. Значи, слушам предимно черна музика, ама и някакви стари такива метал парчета и нови, пак слушам. Нали, те са за бодибилдинг са доста надъхващи. Добре, да. Да. Хубаво. Каква е следващата крачка след фитнеса? Какво трябва да направи човек, когато вече изглежда добре, освен да се поддържа? Еми да се поддържа, какво може да направи друго? Ами да, какво да прави? Ако не иска да изкарва, да се занимава професионално с това, да се поддържа.